дълги клетки босилкови, стръмна снага самодиска. Да изпратиш мале годежари, с тежки дарове, ръката да й поиска. Нея мале ще взема, щом сте рекли да бъде ваша воля. Двата рода ви посрещат с песен, тя да ви води към път чудесен. Опитайте от майчените пити и в мир живейте чар до старините. Майката храни кумовете, храни своите дечица и разбира се любимия човек. Моля, аплодисменти за най-уникалната мама! Днес поздравите искам да са за ледената кралица Влади с този прекрасен аутфит. И така, уважаеми гости, традицията повелява, че колкото капки, че колкото пенливо е виното, толкова щастие, берекет и любов си имат младоженците. Куме, да видим твоето майсторско изпълнение, колко си по-бърз и колко си по-сръчен, толкова повече успех, късмет, радост ще имат младоженците. Може ли моли аплодисменти за към уважаеми дами и господа? Айде, куме, смело! Да видим твоето майсторско изпълнение с бутилката пенливо вино специално от дълбоките изби на Италия. Майсторско изпълнение, куме, браво! Налей догоре, тежки на здравици да вдигнем чаши за душите млади на този прекрасен уникален сватбен ден, специално подготвен и организиран за най-уникалните младоженци. И така, уважаеми гости, къде са вашите чаши? Очаквам включване от вас, налейте питие, да вдигнем тежка на здравица за най-прекрасни младоженци, за сватбата на годината, за кумовете, за всички сватбари от двете страни, за всички гости, приятели. Кума разлива тежко вино от дълбоките изби на италианските рекламодатели на Просеко Кардонара, пристигнал в България специално за сватбената церемония на младоженците. И така, да вдигнем чаши за душите млади. На здраве и до дъно! На здраве, куме, отбивай на екс. И сега аз искам да попитам, той е готин, прекрасен кум. Куме, я да кажеш, горчиво ли е виното? Горчиво е. Горчиво е на моето семейство! Горчиво! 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 А сега, куме, покажи как се прави горчиво на куме и кумата. Айде, куме, горчиво! Горчиво! Аплодисменти, страхотни сте, уникални. И така, уважаеми гости, искам да ви кажа, че кумата цяла вечер не е спала. Тя не е ходила на грим, не е ходила на прически. Защо? Защото специално е подготвила една медена